Здравейте хора, аз съм Никос ТВГ и днес ще ви покажа нещо в Clash Royale, което много ще ви впечатли и много ще ви садне. За което ще съжалявам. Ще ви садне, да, но за мен е радост. Това е и което пуска подявалата къста. Fuck me, mate. Какво пуснах, бе? Айде пуснах Роял, бе. Записваме така. Охо. Значи, това го записвам за 9-ти път. Без базик. Всеки път се превалваше видеото. Забиваше до някъде. Просто исках да ви покажа самия да не забива. Но няколко минути чакахме за Mission Complete да стане. Congratulations, да стигна на 100%. Ама и тойто не става много добре. Сега ще ви подскажа какво е. В момента на екрана го пише. Не, аз съм го написал, то само си го пише. Вие трябва да си го намерите. Не е мой проблем. Но ще го видите след малко, като ми заради. Опал се с 1% вървах. Така. Сега искам да паузирате клипчето и да отидете да спамите бутона и за лайкове и отдолу да напишете хаштаг RIPButton или нещо такова напишете. Напишете хаштаг RIPButton. И това много ще ме зарадва. Искам да имаме поне 15 лайка на това клипче. Капиш? Това е много голямо за мен и за вас сигурно ще е голямо. Тарантан! Това е. Ето това бебче. Предложете коя, може би легендарка ще ми се падне. Продължете. Това исках просто да ви покажа. Това беше от клипчето. Аз съм fucking ретард. Искам това само да ви покажа. Така че... Goodbye. Очаквайте